Hey boy, I really love the way that you move. You wake me up on you. You know I'm down, dig it down, dig it down, down, dig it down, dig it down, down, down. Slow down and watch your hiding. Am I invited? I wanna know. Headlights. Здравейте! Аз съм Ивет и трябва да сте разбрали, че съм Ивет от интрото. В днешното видео това е нещо като съобщение, да. Че този петък с Мария Костова, както знаете, аз ви бях казал, че ще правим слаб с нея. Петък ще се разменим кутиите и в събота може би, аз може би в училище ще го снимам това с кутиите, не съм сигурна, защото в събота няма да имам време, не съм сигурна. Друго нещо е, че, както ви казах, че няма да мога да поствам клипове, но това вече се отмени. Да, събота и неделя, може би, ще кача клип Daily Vlog. Ще изляза навън, да, и ще се разходя там. Ще си имам Daily Vlog с моя приятелка. Мисля, че ще не съм много сигурна, бързо. Не съм ще кажа във Facebook страницата ми дали ще има или не. Играя се с слоничката. Току-що приключих с човек и природа, да, учих си урока в момента и си писах 8 задача, защото ми децата ми. Да, няма да говоря с това. Ще ми новия химикал. Вижте. Това е една песничка, която си съчинихме с Мария Костова, но няма да кажа за кой е, нито пък за какво се пее. Да. Този нещо, което искам да ви кажа е... забей се мисълта отново. Че може би ще снимам някакъв клип в училище, но не знам кога и дали изобщо ще снимам, защото Мими иска да има клип с мен, поне един. С мен, заедно сме в клипа, нали? А не колъп с мен, защото просто иска и да пратите линк към моят канал, за да се обедините вие за мен също така. И да, това е. Да. Какво училичава и намалява, бе? Да, ако съобщението ви е харесало, дайте там за да се абонирате за моя канал. Скоро ще си, даже след малко, може би, ще си сложа снимка. Да, очаквайте я. Няма да е много перфектна, но пак ще е снимка. Да. Нека се успокои малко. Добре. Това беше всичко. Чао! Довиждане!